Здравейте, приятели! Аз съм Александър и днес ще правим видео на Slenderino The School. Да знаете, Много е страшно. Ние играхме и... отдеве играхме, щях да се напика от смях, хора. Тук с нея Дани погледна, поне така съм в канала ми, който все още нямам. Не искам да си направя. Да. Не знам защо го казах. Да, айде. И тук ще се опитахме да качим един мой клип, но нещо стана и не става. Сега, какво да правя тук? Изи е лесно. Тук трябва да събираме ключове и бушони. И направо е така. Е така за теб и е някакво супер гадно. Да, един път гледахме един ютубър, Хари, ако не го знаете. Той играше Slenderino The School и почти всеки път, повечето пъти, като се обърна назад, Хари, и Slenderino му изскочи. Му изскачаше по... Не, хора, аз ще играм нещо друго. Много е страх. Да игра ли аз вместо? Добре, айде. Добре. Хора, Много е страх, не мога. поне гледай. Не гледай. Аз ще се кача най-горе. Искам да видя какво има. Чайте, че тук намерих бушонч. Дай ми бушона, Много е страх. Тогава не гледай. Искам да ви... Така хора, сега ще видим какво има горе. Да, тази врата. The dude is looked. Тън-та-та-та-та. Могли са метнути тук. Да знаете, ако вземете една снимка, това гледах от Хари, Slenderino, без да ви е намерила, все едно ви е намерила, хвърля ви по стълбите и после ви изяжда. Ама първо си закривате с една... Да, закрива се снимката да види. Ние май го гледахме тогава заедно. Салито. Да бе. Вижте, в училището има такова. Да, това е... Как се... това е как се наричаше? Столовата. Шкафовете могат ли да се отварят? Не. Да. Да. Така намерихме още едно бушонче. Хора, много му е страх. Ето и ключ. Ще се напика пак в гащите, ама нищо. Това го правим заради вас. Гащите ли са напика? Не напикал. Напишки, каквото и да било. Не, щях се напика. Ама хора, правим го заради вас. Напишете в коментарите на какво искате да играем. Поне тя да играе. Дива, твоята мама! Не, хора, спираме, не може. Не, чакай! Не, хора, извинете. Ще ви покажа какво е станало в гащите, ако искате. Не, хора, много е страшно, не мога. Ще снимаме на нещо друго. Ще се върнем след малко. Айде, чакай. Така, хора, върнахме се. Решихме да направим чалендж, в който да не се смеем. Така. Ама не знам, защо толкова е страшно та... Да, наистина. А пък баба Грейни не е толкова страшна. В смисъл, тя не ти се появява така изведнъж. Да. Зад теб. Което е много страшно. Това обикновено Slenderino The House не е толкова страшно, дори да ти изкача. Просто тук някаква по-страшно. Имаш чувство, че си в къща на ужасите. Така. Не имам Едно е това. Сега ще направим чалендж, ще не се смеем. Да. Чакай, трябва да таковаме, чакай. Да е такова. Нали трябва да си показваме лицата? Да. Как се прави? Дай на мен.
хора. Няма се ви... Ще го сложим и така. Да, аз да държа. Да може да не Не да бъде и така. Щом аз го държа, бъде. Чакай да направим по-голямо. Включи си звука. Чакай. Е готова. Сюда. Здравейнички, аз съм Дритно и днес ще направим такова не се засмей чалендж, въпреки че няма ме гледате, извинете, не мога да нагласа тъпа камера. И нека да започваме с клипчето. Че нещо ми бъдна тук. Камерата бъдна. I'm two fingers. Good. Stay in your seat. Как може? Това е да подарък и вътре намира това. Wait, oh yes, wait a minute, Mr. Postman. Вау. Панда! What, какво стана? Деска. Не. Дерата се смеят много смешно. Смеше като някакъв дърт дядо. Смеше като дядо, но не дърт. Yes, you are. You're a good boy. Oh, there you go. Oh, what was all that? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 Лошо куче, tater tots. наказвам те. Officer, I got one question for you. Опа, полиция. What are those? What Това are ще those? има. Who do you work for? Face with us! Котянце. По някакви котки си играят. Да го смолим малко. Ох, майко. It is Wednesday, my dudes. Вот Спайдермен. Oh no! Маля, това отиде в пичката. О, котенце. А, това също ли го знам? Аз миналото го знам. Ready? Ето Това, това това го го знам. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Да. Това го имах на Heaven Ball един клип. Опа, беби се разрева. Ще да бе. Хайде! Луди хора, тях има ли? Запалили са сигурно те и играят в огън. Бахте момници. What the fuck? So I'm sitting there, barbecue sauce on my titties. Lexi, what you doing? Когато куче е превзело тялото на човек. You got an itch on your ear? What? He said the greatest was the fact that you could go downstairs in the basement. Yeah, I had a big basement, but this one was P-A-R-A-K-E-T. Penguin. It's not a penguin, it's a bird. Oh yeah, good job. Кученце, яко. На нас там нещо гадно. Ах. Била куче пътек. Would you like me to help you get it out? Какво е това? Oh. What? You're not my dad! You also want to hear something! Ugly ass fucking... Колко смешно. Тук стана Волхала.
Да е малко. Иу! Защо се бибира на тавания? Бъркавко. Когато бебе краде биберана от бебе и други бебе. Стана смешно. Как се бибира? Pick up the pace, Barf Breath. We're leaving in 5 minutes. I'm not gonna be late for school. Fred's asking me to prom today. You're going to have a Baby. sister. То се разсъжда, защото бебето ще бъде момиче. Да, и аз това. Bitch, I swear to God. Okay, what do you say? I know to evaluate your again. Now turn around. То няма коса почти, бе. Хая. О май Къде е гад. забава? Гледай, Жан Джун, гледай, какво се прави. What the fuck? Saturn, Спасиха бебето. Uranus. Колко добри хора. What? Какво е това? What? Какво беше това, бе? Това ти играеш в баскетбол. Hi, this is Griffin. This is amazing. I got my first kiss today. And it's just so mind-blowing that I can't just feel it. Аби, какво говориш, какво правиш така? It's mixed up in my head and heart when she kisses me. It's so, Ей, не it се goes to крий. my brain, it goes to my Това си крие, heart. не е честно. It just goes to my brain so much, it just goes kablooey. Косата ти ми влиза в очите. Какво съм виновна? Baby changing station. Нещо толкова дълго са. Baby hanging station. Знаеш как ти си бе такъв? Когато бебе кара на задна гума. What the fuck, това много яко е. Те тук не са много смешни. Ох, искам да пусна някакъв по-смешен клип. Това няма почти нищо смешно. И приятели, това беше от нас. И абонирайте за каналът ми. Аз съм Александра. Това е моето гадже Дани. Гаджето от класа. Разплаках се на мъглите. С клетка. И абонирайте за каналът ми. И бай-бай!